15 потърпевши вече са подали колективна жалба в прокуратурата срещу дома за стари хора във Варна, добил печална известност в последните седмици. Сред тях е още една жена от Добрич, изгубила 74-годишния си съпруг. Подведена от рекламата в интернет на добрите услуги, които предоставя хосписът, решава да го настани там под медицински надзор и грижи. С нея го вземаха, понеже той бе с инсулт. Лявата страна беше засегната, но се движеше с малко помощ с патерица. И го закарахме с линейката до там и аз повече не можах да го видя. Схемата и в този случай се повтаря дълго време, никой не отговаря на многократните и позванявания. И когато доближиха да му носят телефона, едната от санитарките, предполагам, че са санитарки, му вика, внимавай, какво ще говориш. И само го питах, как си, добре ли си? Ми добре съм, слушаш ли? Слушам. Но гласа му беше променен и явно беше много изсинал. И това беше разговора. Стига ти толкова. И от нега телефона. Съпругът на Снежана е прият на 29 юля. На 13 август тя отива да му занесе лекарствата, предписани за инсулта. Директорката на дома отново не я допуска на свиждане. Тя постоянно ме лъжеше, че е бил много болен, че имал рак на дебелото черво. Само търсеше претекст какво да ме излъжи, за да не ми го дадат да го вида. Те на другия ден се обадиха, че е починал. За погребението естествено налагат своята агенция. И когато го докараха в ритуалния дом, точно от едната страна на лицето имаше две големи рани и тук беше целия удран. Съмненията ви какви са? Какви са, че са го тормозили много, той, защото само с едната ръка може да се отбранява. Предполагам, че много са го мъчали. Защо се наложи да бъде настанен в хосписа? Защото аз съм сама вкъщи, много ми беше трудно гледането и просто с дъщерята решихме поне един месец да има престой и после ще да се го взема и да се го доглезам, до когато му е писано, но не по този начин, който трябваше той да почини. Снежана се присъединява към колективната жалба срещу дома, защото иска справедливост. Ако Господ реши, трябва да се накажат тези хора, защото за мен този дом е машина за пари и машина за трупови. Нищо друго. Към 15-те потърпевши до момента се очаква да се присъединят поне още 5 души, които са изгубили свои близки и родини зад стените на Дом Доверие, съобщи инициаторът на създаването на Facebook групата Невяна Петрова.